Аз съм Криск Про и сега направих едно клипче на какво да снимам и затова пред 10-15 минути преди това се чудих какви игри да си избера, нещо на някаква нова поредица. Направих този клип, ама сега свалих една игра Asphalt Extreme, тя е като Asphalt 8 и така, нека започваме. Аз съм още на първата мисия и се прецаках. Колите са бахти готските, някакви много яки колички. Добре. Fuck you. Ама нали вие си предлагайте? Вие си предлагайте игри. Маливах. Тя играта нищо лошо няма в нея, ама аз съм... Малко така лош шофьор. Нищо. Ще се поправим. Мастър дрифтър. А какво това бе? Ха, дай газ бе, бате. Какво мислиш тука? Батал. Та купа количка. Сега ще се бутна ли? Ми се бутна. Ти батал. Финиш! Мали е бахти трошката. Охо, ле. Ще си играем още една мисика. Какво трябва да чакаме, нещо да зареди ли? Сигурно. Добре. Цеках някъде и стана. Това път игра с хора. Аз ще направя само две мисли на тази игра, че няма много батерия. Иначе би ги направил повече, ама вече като имам повече така батерия, ще изиграем повече, зависи колко са дълги мисиите. Леле, винаги за 5-10 минути. Батал. Те в батал. Матка. Коса. Кай кона, а. Факинг. Сори, чек. Там беше това. О, фук. А, как бе? Ужасен съм. Ти се базикай с мене. Да, играта си е много интересна. Аз съм втората мисия. И вече си ме кефи. Защото аз обичам някакви такива игри. С седания там коли. Си ги апгрейдваш. А нали, трябва да са хубави. Примерно, тази игра от компанията GameLoft. Безплатно от Google Play. GameLoft правят хубави игри. Примерно, Asphalt 8 е от тях. Аз сега на къде хода? На къде хода? Дева. Омага! Леле, бутам. А между друг тук няма правила. Сам, нали, да се удариш. Удариш. Аз съм последен. Фак. Нищо, като я разуча, сам проф. Ще е по-интересно, като я разуча. Леле. Мали. Добре, вече, това беше епик. Правя някаква... О, леле, омага, аз създам някаква атмосфера. What the fuck, не мога говоря. Уоу, стана втори! Аз ще мреш. Yes, второ място! Yes, бе! А бях последен. Окей, хора, аз бях Криската Про. Дано клип ще ви е харесал. Харесайте го и вие. А в други клип може да видите своята игра, която вие се предложили. Окей, чао, хора.